Ти ме избута, аз си падна от пекта след малко. Миро, я мръдни малко и ти надясно. Къде съм се дръпнал, бе? Искам ни на тако, ти ми легна отгоре, бе, човек. Легнал съм ти на... Виж къде ми беше, ти беше... Деба, тоя задник малък. Деба, малкият цулес задник. И с тесен газец, и ще ти го набия. Ти пак не ми даваш да седна като хората. Да съм на публика, бе. С по работа, ама не са публика. По работа съм. Меса, как свърши след 30 секунди, ти дам следващите ти да ги снимаш. Ти ще тръгваш ли какво? Да ми почина ръката, бе. Добре. 15 минути ще снимаш. Добре. После как ще си бия чека иначе? С другата. С другата не мога да се почеш по гърба камолите. Биро ще асистира. Май машина, приклювай, ти винаги ще направиш това. Любето ще ги направи тия работи, бе. С тия днешни дамски ръчички, сега леко пала. Ама Миро така... Да видим. Виж как държи. Държи. Ето с тези нежните. Дай пътко ти да подържи. Ама... Държи уя. Пи ако искаш, биска. Гледай там, фокусирай. Тук отгоре... Да, аз той го знам. Ама по-добре да не зумвам, човек, защото... Леко, гледам като си далече. Зумвай малко. Браво, Саша! Виж шоколадовата принцеса тук. Днес да игра нощ на си. Играха пак 6 На хубавото време. Много хубаво. Не такива уж. Тук да се мъчат. Няма, вече по-ли времето изобщо такива зали много... Шави. Браво, Саша! Гениален пас, още по-гениално отиграване. Браво, Зорка! И жоровците са на мен. Ще пукнеш балона! Ела донеси курите! Това е като в националния. Стилян Петров, Мартин Петров и гол! Обаче тук не можа да стане. Също центрирана беше тогава. Стилян Мартин, буф гол. Обърни, че ми я вкарат, обърни. Леле, подиграви се то. Леле. Марто, никога не си имал пас, никога! За сметка на това няма удар. Никога! Ама никога! Може да няма Браво, пас. Сашо, ти си! Вижте го, саме, не мога му ударете, саме! Да стои сам, да се мъчи. Тук ще излезе нещо обаче, усещам. Кой е грешчета така пала? Тук почваш вече да се усещаш и на другото, че на познатите хора не трябва така да им говориш смело. Удар, Жоро! Дебелия балет. Двамата дебелаци опасна контра създаваха за своята врата. Добре, че Тошко се намесва адекватно. Пак дебелия. И тук Шави, уникално отиграване. Спирането беше уникално. С нощи е гледал Унирея Ливърпул. Как се спира и се вкарва. Ма само май го е гледал днеска. Тящия. Тери, сам си, Тери, още заебия там. Без тая няма на кой да е. Винаги е сам. Може би никога не е сам. В смисъл, визуално изглежда, че е сам, но никога не е сам. Или като топка не си пипнал 25 минути, а вие играете 20. Кажи ми какво става тук. Роналдиндио! Това на загревката не е ли го знае един път? Има дежди, че има футболисти, защото некой не ги познавам. Няма, биска няма днеска. Всичките допълнителници са... Леле, вкарай си я сам, бе! Ще спука балона. Удара не го фанах между другото, човек. Гледах как е рита, обаче камерата си гледаш някъде да тава. Виж го, Сашо, преди малко беше тук, виж сега къде.
А, как ги цъка? Сега ще върти Иш. като двама. Търси да му подрете, ама те... Търси пазде пространство, има нещо футбол. Ето, шави. Сега виж какъв паш е. 60 метров. Жоро. Дебел, прекалил си паржолите тази седмица. Браво, Илийка, не му да давай! Как го сгази. Ай, Сашо! Оу! Връщай, Сашко, тичай, Сашко! Много пъти ще казва шоу. Браво е, Марко, направи пас, бе! Борбата е безмилостно жестока на тъча. Падат дрехи и задръжки. Леле, това беше най-лошото. Не. Като е пред Еди, не е толкова лошо. Не, чак. Тук комисия в състав реши. Не е чак толкова лошо. Тяги, че го вкарват, не мога да го фана. Ти ще го фанаш. И тук уникално. Тук мрежата се запълни с топки като агънца в кошара. Как ще се запълни на Пенайон течния газет от средец? Важно е да има желание момчето. Едно време как са Италия не се знае. Браво, браво, Илийка! Да Браво, тебе, без тебе! Браво, Тошко! Браво, Жоро, това ти е най-доброто отиграване този матч. Посяга с левия посяга. Тук един къде бяга, е той къде там. Да, не го познавам. На тъча, да. Той го вземи да бяга. Викам, че дебелия балет, че пука гума. Толкова безотговорно може би. Конструктора. Construction. Ама добър пас. Това е конструктора. Това е построил... Повърни там, бе! Повърни, да, мама ти, да! Разболял се той. Опа! Днеска го пак за дете, играх 20 минути, ме изкараха. И бях изпотени. Ей, биска, знаеш какви са като лъци днес. Хората не биха направо. Аз се досех първо. Тием отзади, аз съм сам с още един максимум обикновено и успяваме да се справим с трима, нали, дето на атакуват. Успяваме някак си. Айде, кученца, средата съм. Оле, Данчо! Хулиганчо! Данчо, ама Лечков. Ето го Данчо. Браво, Сашо! Решавим направо. Това си капитан на отбора, не да питат после защо. Затова си Construction Man. Биска, аз се чудя един час как ги издържаш. Ти е жива физическа подготовка, ама аз пък психически не му издържаш, защото искам да гледам мача. Теди, това да го поздравиш, момчето. Теди Балтели. Тук ще има коментар, усещам. Кой искаш, бе? Много си зле, защо така? Защото ям много вата и се интересува причини си живот, не от футбол. А сексуалният как ти е? Зле. Виж ли си живот? Наре, кога имаш рожден Жалко, ден? че не си му обърнал внимание. Да скочим тук за някакъв курболяк. Скочи гребата малко. Опа! Искам се подиграя. Дебелия балет връща интригата в матча! Той е, защото и ликата тук го отвлякахме. Си го опреквали. Не, отвлякахме та тук и заради той, ние сме виновни. Виж го на тъча. Това е, вика, сам до край. И Роналдундио. Много ми вика за сексуалния живот. Фамозен пас. Това е заснето по канал. Руска трупа след това, Тошко, руска трупа му напред, бе. На центъра! Жоро, ти като вкара гол с гола си мисля всека да с глава да отиграваш, да даш на дъка. Паргавелско Тошко. И тук паса на конструктора не издържа, но конструктора се бори до край.
Ще я вземе сега, обаче трябва да даде топката в даката. Опа, завих. Как лошо. Супер. Сами ще се бият. Ето го фамозния. Жоро, ако продължавате така, ще ви влезе вратар. Но се карате, толкова си можете. Биска за 5 минути си ти да снимаш между другото. Да, добре. Са 5 минути и 20 секунди старт. Той като престроят още едно игрище, тогава ще е фане. Така е, Сашо. Кажи им. Construction. Не случайно е конструктора. Винаги фамозен, винаги гениален. Това е гол. Да загрее. Това е корем. Или шкембе, без чорба. Защо овчарка да свирна? То се получи уникално. То се получи да не повярваш. Тук има спор на ъглова. Няма ти да велика. Бегай! Ето потвърждение на думите ни, че може да няма пас, но за сметка това няма и удар. Охо! Фамозно изпълнение. Дебелия... Вратара не беше загрел. Резултата хикс ли е сега, бе? Значи за камерата е резултата... Ти се бориш, бе! За камерата резултата е равен в момента. Диги на къв хикс, поне 5 гола. Защото сумата и голови изтървах да ги снимам и удари. Браво, Сашо. Биска, между другото, тук наистина е тегаво, защото като ти надалече, не мога да се фанат детайлите. А пък тук като дойдат отпреди ударите, пък също трудно се фащат, ако таковаш, ако увеличиш. Да, аз зато и се съгласих, че там е по-добре да... Ники, големата вратележка. Мога бърдата ръка, че да мога направя. И все пак е 200 кила. Пак упреква нещо. Не му хареса. Да си я вкара, Дебелия балет. Конструктора. Опа, конструкторчето. Гранде, Шави, гранде! Две минути биска и половина. Тошко яш ли? Бене, Тошко, Бене. Бене Тошко. Не бе, Тошко. Не бе. Не бе, Тошко, да разбере. Мога да ти го отпръсках, за да го знаеш. Ти батерия ли означава, че няма, бе? Моя батерия, то ще си кажа. кажи му, че е справил това.